дойде мигът на истината. Маргарита, какво става? Пълна промяна! се! Аз нямам търпение сега да ви заведа и да видите вашият нов стар дом, разбира се. Няма да губя никакво време, не мога да спра да се гледам, много си красива. Браво, давам твоите ключове в ръцете ти, добре ти ги дръж тогава и заповядайте във вашия дом, за да видите как изглежда. Нямаме търпение. Вероятно си много си красива, заповядай. Преди 5 дни апартаментът пораждаше тягостно усещане и правеше ужасно първо впечатление заради мухала и влагата, които дълготрайно се бяха настанили в него. Маргарита, харесва ли ти? Да. Меко казвам. Да се настроя. Но по реакциите на семейство Махици днес разбираме, че нищо вече не напомня на тази потискаща картина, с която бяха принудени да живеят. Мама! Боже! Мамо, виж как е красиво! Але уникално е! Зад тази врата семейство Махици очакваха да видят детската стая, която оставиха. Но какво откриха? Чисто нова всекидневна. Това е трапезарията с всекидневна. Малей! Направо сте направили чудо! Старата детска стая, която беше в най-приемливо състояние, сега е преобразена в прекрасен хол, в който семейството ще може спокойно да се събира заедно. Маля телевизор. Аз ви казах, вие ще ме докарате мене до инфаркт. Аз имам лично пространство и никой на никой няма да пречи. Надхвърли очакванията ми, макар че аз наистина не знаех какво съм очаквала, но не е точно това. Уникално. Кърстин? Аз нямам търпение. Ти готова ли си да видиш твоята стая? Да. Добре, готова ли си? Да. Хайде, заповядайте. Давай ми. Уау! Мамо, виж! Ето е нашата рисунка. И мамо, това е стая за принцеси точно за тебе. Погледни. Мамо, твой си е добре. Дивни го, гледай го, твой си е. Твой си е. Спалнята на Маргарита беше озарена от майсторската ръка на екипа ни и бе превърната в небесно-синя приказка, която, скъпа Кърстин, написахме само за теб. Аз имам най-хубавата стая на света. Видяхте ли картината? А под нея? Много колело! Бригада Нов дом успя да добави още една усмивка на лицето на Кърстин. След 2 години в очакване, тя вече има колело. Ще си имам колело. Не ще си имаш. Ти си имаш, мамо. Виж с панделка е даже. Това си е твоя. Добре, виж и спокойно. Колелото много ми хареса. Даже мога да си задържа и панделката. Утре с мама, може би, ще ме гледа как карам колело. Виждаш ли, че желанията се сбъдват, мила моя? Аз просто нямам думи. Сега живота ми не знам как ще се промени, но сигурна съм, че от тук нататък ще е хубав. Това, което трябваше да се случи преди много години, най-накрая е факт. 19-годишният Дейвид има своя собствена стая. И това се прави. Лаптоп! Или е компютър? Лаптоп. Супер. Много ми харесват подаръците, които имам. И слушалки. Старата, нефункционална стая отстъпи място на тревисто-зелената спалня на Дейвид, която ще му донесе мечтаното лично пространство. Сега си имам собствено пространство и ще правя каквото си искам там. Дейвид, може да прегърнеш майка си, защото тя е виновник за всичко, което вие сте си мечтали и то се е случило. Не, всички заедно го постигнахме. Тази силна жена.
Не. Мале, това сериозно ли? Вградена печка, пералня нова, хладилник, мале. И ютия имам, от кога искам ютия? И абсорбатор, всичко. В тясното и неизползваемо мокро помещение вече има кухня с всички необходими домакински уреди и мивка, за която Маргарита винаги е мечтала. И шкафчета, всичко. Виждаш ли другия подарък? Не, защото и прахосмокачка нова. Да, тя една ще беше страхотно си. Имам къде да готвя, това е важното. И всичко е чисто ново. Само трябва да ми обясните, че аз съм скарана с новата техника. Лесната работа е това да те обясни. Лесната работа ли? Харесва ли? Добре, уникално е. Кухнята с всичките електроуреди направо... Аз не съм очаквала, че ще имам вградени фърни и котлони. Всичко си е тук хубаво, от хубаво по-хубаво. Това е нашата старата баня. Това е вашата старата баня. Не съм сбъркала банята. Не. С огледала. Където винаги съм мечтала да имам огледала в банята. И сега ги имам. Мястото, служещо за къпане и миене на чинии, вече спокойно може да се нарече баня. Дупките в стените сега са запълнени с огледала, които да отразяват чистотата и красотата на новото помещение. Мамо, пак вентилатор. Да, мамо, винаги трябва да има вентилатор. Погледни, уникално. Да. Това направо не е моя апартамент. За мен Нищо. тоалетната е нова. Нова е, разбира се, всичко е чисто ново. Погледни, това си е моноблока, всичко си е направено. Вентилаторчето. Не, това, нали ти казвам, направо се е... Припадаш ли? Много не дойде маменце, нали? Чак толкова много не очаквахме и всеки си има стая. Това е хубавото. И последната дупка в стената е запълнена. Тоалетната е освежена, а вратата е вече на мястото си. И викам вече да ходим да седнем в моята стая. Сега живота ми ще се промени, защото вече имаме думът мечта. Ще се успокоя и ще имам повече време за децата. И от тук нататък ще гледаме само напред. Книгата Любов за теб. Да, всичко е любов. Ето, че някои приказки завършват с щастлив край. Сега семейство Махици стоят в новия си дом, щастливи и доволни. Щастлива съм и аз, защото участвах в сбъдването на една тяхна мечта. Ще се видим следващия път, когато бригада Нов дом ще напише нова приказка. Силата на Маргарита да се бори с трудностите ни накара да повярваме в нея и да й подадем ръка. Нейното семейство е останало сплотено след всички нещастия, които са ги сполетели през годините. Днес проблемите на семейството остават в миналото и сега те ще могат с усмивка и гордо вдигната глава да погледнат към едно по-светло бъдеще. Мария Караджов и екипът на бригада Нов дом осъществи още една мечта и помогна на Маргарита да повярва, че чудеса се случват не само в приказките. Щастливият край за семейство Махици е всъщност начало за един по-хубав живот. Следвайте ни. Бригада Нов дом е по пътя към нова мисия. Следващата седмица ще видите едно семейство. Баща ни не се интересува от нас особено. Една силна жена. Баща ми е добър човек, обаче просто не го осъзнава. И нейната история. Задачата няма да е лесна. Този път е по-сложно, но предлагам направо да видите за какво става дума. Но това не плаши бригадата. Ще има проблеми. 500 квадрата. Трябва да шпаклувам, а имам ден и половина. Имаме малък проблем. Не ми харесва, като казваш така. Дали ще успеят да се справят? При всички положения ще бъде много хубаво. Дали Мария има добри новини за тях? Браво. Ситуация.